погледнете картата на България, това е регионът с най-драматичния релеф – място на контрасти. Представете си следното. Сутрин сте на 2600 метра височина, борейки се с снежни преспи на Пирин, а само след час по-късно пиете кафе под кипарисите на Сандански, наслаждавайки се на мекия средиземноморски въздух. Това е област Благоевград. Земя на планини, реки и топлина. Географията тук е изумителна. Теренът е нагънат, сякаш земята се е бунтувала. Областта е дом на най-високите планини. В северната част са южните склонове и най-високата планина на Балканите – Рила. В центъра – мраморният първенец Пирин. На изток – вековните Родопи, а по границите – Беласица, Огражден, Влахина и Славянка. Но между тези каменни стени природата е прорязала два пътя. Двете големи реки – Струма и Места. Това са жизнените артерии на областта. Те действат като климатични коридори, през които топлото беломорско течение навлиза дълбоко в българските земи, превръщайки Санданско-Петричката котловина в най-слънчевото място в България. Разположението е стратегическо. Областта граничи с две държави – Гърция на юг и Република Северна Македония на запад. Благоевград е третата по площ област в България. Около 6450 квадратни километра. Административно е разделена на 14 общини. Община Благоевград – дом на административния център. На север са общините Банско и Разлог, пазителят на кукерски традиции между три планини. До тях е Белица, където се намира уникалният парк за танцуващи мечки. А на изток, там където Рила среща Родопите, е община Якоруда, мястото на двете религии. Спускаме се на юг по Струма. Тук е Симитли, арената на най-големия кукерски фестивал в България и център на рафтинга. Следва Кресна, домът на дефилето и уникалното биоразнообразие. Община Струмяни, земята на мрамора и изкуството в село Илинденци. И разбира се Сандански, балнеокурортът на Спартак. И Петрич, слънчевия дом на Ванга и предприемачите. В долината на Места нещата са различни. Тук икономическият двигател е община Гоце Делчев. Около нея е община Гърмен, с древния римски град Никополис ад Неструм и каменните села Лещен и Ковачевица. Община Хаджидимово с прочутия манастир Свети Георги и разкопките на праисторически животни. И високо в планината – Сатовча, земя на каменни къщи и древни светилища като Скрибина. За разлика от много други региони, демографията тук е сравнително стабилна. Населението е близо 290 000 души, а разпределението на хората следва реките. Областният център, град Благоевград, е сърцето на региона, но тук имаме явление, което е рядко за България – силни, живи вторични центрове, като градовете Петрич, Сандански, Гоце Делчев, Разлог и Банско. Всеки от тези градове дърпа Пиринския край в различна посока, но заедно държат региона жив и динамичен. Икономиката на област Благоевград е интересен микс. От една страна е образованието. Благоевград е вечно млад град, дом на два големи университета – Югозападния университет Неофит Рилски и Американския университет в България. Студентите дават на града енергия, която липсва на много други областни центрове. Ако погледнем назад във времето, Благоевград не беше просто областен център. Той беше индустриална машина. Тук биеше сърцето на Благоевград Булгартабак. Фабриката, която произвеждаше цигарите на целия източен блок и носеше милиарди. До нея е легендарният завод за високоговорители. Ако сте имали радио или тон колони преди 90-та година, звукът най-вероятно е идвал от тук. Една емблема оцеля прехода и стана по-голяма от всякога – пивоварната в Благоевград. Основана през 70-те години, днес тя е собственост на датски пивоварен концерн. Пивоварната използва чистата планинска вода, за да създаде един от най-разпознаваемите продукти на пазара. В
Гоце Делчев, немски гигант превърна града в текстилна столица на Югозапада, произвеждайки облекла, познати в целия свят. В Сандански, освен балнеолечебните центрове, заводът за превързочни материали продължава традициите в производството на лекарствени консумативи повече от 50 години. А най-новата вълна, тя е високотехнологична. През 2021 година световен лидер в производството на медицински изделия избра Благоевград за своя нов завод за бионични протези. Това е символът на промяната – от тежката индустрия на миналото към инженерната мисъл на бъдещето. От друга страна е туризмът. И то туризъм от световна класа. Банско не е просто курорт, това е ски столицата на Балканите, редовен домакин на стартовете от Световната купа по ски алпийски дисциплини. А в Дорините, там царува земеделието. Някога това беше кралството на тютюна. Днес, благодарение на мекия климат по струма и места, тук се отглеждат лозя, зеленчуци и дори киви и маслини, култури, които в голяма част от България са екзотика. Но за да разберем този край, трябва да погледнем към неговия естествен център – Благоевград. Днешният град стъпва върху древно тракийско селище – Скаптопара, известно още от 3 век след Христа, разположено сред гори, полета и лековити минерални извори. По време на османския период тук се оформя градче с името Джума Базари, по-късно Горна Джумая, което още през 16 век има статут на град и постепенно се превръща в икономически и духовен център на района. След Балканските войни и присвояването на Пиринска Македония към България, градът става важен околийски център. Тук идва 14-ти македонски полк, изграждат се гимназии, административни сгради и новият квартал Вароша оформя българското лице на града. Днес Благоевград е културен и образователен център на югозападна България. Град, в който историята на Скаптопара, Горна Джумая и съвременния университетски живот се наслагват в един жив, многопластов градски организъм. Душата на област Благоевград е в нейната история и духовност. В списъка на 100 национални туристически обекта областта участва с истински светини. Банско е не само ски столица, а и възрожденски град с корени от поне 9-10 век. През Възраждането той се превръща в голям занаятчийски и търговски център, а от този период са запазени около 200 автентични къщи. Днес част от музейния комплекс, в който влиза и църквата Света Тройца и къщата музей Никола Вапцаров. На юг, сред пясъчните сипеи, се крие Мелник, най-малкият град в България и може би най-очарователният. Известен с гъстото си червено вино, мелнишките пирамиди и старите възрожденски къщи, той е като откъснат от време музей на открито, включен в националните туристически маршрути. Над Мелник е Роженският манастир Свето Рождество Богородично, най-големият манастир в Пиринския край и един от малкото средновековни манастири у нас, запазен почти в първоначалният си вид. Съществува още от 13 век, а сегашната му църква е изградена през 16 век и впечатлява с богатата си резбарска украса и стенописи. По-нагоре по места, в пазвите на западните Родопи, е Ковачевица, село закътано в планината и почти недокоснато от модерното строителство. Поради своята изолираност той е съхранило автентичния си вид от 18-19 век. Многоетажни къщи с зидани приземни етажи и дървени жилищни етажи, които често се ползват като естествен декор за исторически филми за Възраждането. А високо в Пирин, между вековните игволистни гори, расте Байкушевата мура, най-старото игволистно дърво у нас. Това е черна мура на възраст над 1300 години, с височина около 26 метра, диаметър на ствола около 2 метра и половина и обиколка над 7,8 метра. Открита е от лесовъда Костадин Байкушев през 1898 година и днес е един от най-емблематичните монументи на Пирин. И не можем да пропуснем мистиката. Местността Рупите,
В кратера на древния вулкан Кожух също е сред 100 обекта. Там пророчицата Ванга избира да изгради храма Света Петка Българска и превръща това място в енергиен център, където геологията, вярата и легенди се преплитат. А само на метри оттам археолозите разкриха Хераклея Синтика, античен мегаполис, разрушен от земетресение през 4 век. Наскоро там беше открита изцяло запазена мраморна статуя на Хермес, висока над 2 метра находка, която влезе в световните новини. И трагичната Самуилова крепост край село Ключ, национален туристически обект, свидетел на една от най-драматичните страници в българската история, свързана с битката при Беласица и ослепените войни на цар Самуил. Област Благоевград е един свят сама по себе си. Място, където алпийският студ среща егейската топлина, където модерните ски писти съжителстват с древните манастири, а студентските кампуси с антични надписи и стари каменни къщи. Напишете в коментарите кое е вашето любимо място в Благоевградска област.